Казвай сега, бургазлиите ли са това? И това са... Всъщност това е първата българска бира за днес, правена в Бургас. Black IPA, колкото и парадоксално звучи. Хем е Pale Ale, Sweet Ale, хем е Black. Хората са свикнали, защото имат и Вайс, който да е Дункел Вайс, тъмен Вайс, а Вайс значи бял. Но тебе разчитам да ни обясниш повече за този подстил. Както името му казва, той е тъмен, което значи, че има по-скоро смесени характеристики, не само аромата на IPA с сухото ухмеляване с американски ароматни на цитруси хмелове, но и препечени малцове, които при всички случаи дават първо цвета и второ този наситен аромат, който някой може да го оприличи на коледен сладкиш, друг на някакъв фънч, защо не. Ти можеш да го пиеш него без значение дали е лято или есен или зима. Пак не мога да повярвам, че има още хора, които казват, тази бира не е летна или тази бира не е зима. Бирата ти е настроението на човек. Това винаги съм си мислил, че е наложено от този бъркания маркетинг на българските големите компании. Те взимат, трябва да продават нещо и по някакъв начин този продукт да го таргетират към хората, които не пият, взимат бира. Ами, имаш право, но те също спазват някаква логика, която е в една винарска държава като България, тази, че лятото се пие повече бяло вино, а зимата се пие повече червено вино. То не е много далече от мисълта на хората, че едното може да се пие по-топло, а другото е задължително да се пие студено. Да не говоря за тия мании да слагаш бучки лед. Слава Богу, в бирата все още никой не се е сетил. Не е късно. Но някой най-много да се вдъхнови сега. Но ти усещаш, че когато имаш препечени малцове и карамелизирани малцове, те се задържат и те правят това, което ние наричаме ретровкус или вторичния вкус или остатъчен вкус. Това е нещо страшно важно, когато ти дегустираш бира, тя да ти остави по-дълго време впечатление в устата. Там вече имаш двете школи. Едната ти казва, ти трябва да имаш сух вкус, за да ожеднееш и да си поръчаш още една. Само, че по-умните хора ти дават едно малко мезе на бара, което може да направи същия ефект върху теб. Така че с цената на една шепа фръстъци, солети или каквото и да е било друго, комплимент от заведението, ти си поръчваш втората бира. Естествено с нея ще дадат втора такава чашка и така може да продължиш до безкрай. Да. Но тук, когато вече имаш дълъг послевкус, като тази бира, ти решаваш, като си планираш дегустациите, с какво да започнеш, кое ще ти остави продължителния спомен. Защото бирата е преживяване. Ние сме тук, за да си гледаме удоволствието. И хората, които искат да се насладят по-дълго време, имат два начина. Или да пият повече, или да пият по-качествени неща, но по-бавно. Ти на кого би заложил? Ние избираме втория начин. Аз мяташ ли, че това е добър преход към, да кажем, Porter Stout? Ако някой иска да кажем, да втежни абсолютно от всякъде. Бих казал, че това е една междинна стъпка, една площадка, преди да сме се качили на горния етаж. А или обратното, преди да сме слезли към избите, защото тези два стила, за които ти говориш, имат много хубав потенциал да се отлежаване в изби, включително и в винарски. Или пък такива, където се държат силни алкохоли, които отделят горе на тавана частта на ангелите. Изпаренията на алкохола в някой хубаво коняче или хубаво уиски. Нали си забелязал, като си в някаква бяла изба и изведнъж кажеш нещо черно. Какво е това? Те ти казват, това е частта на ангелите. Значи другия път сме там. От всякъде.